на земята. Жива и здрава да си, бабче. Пари. Благодаря. Айде сега, мама. Ама те няма пари за мен. О, има. Пурва година. Здрава гърдина. И по-здраво като гърбината, бе. Златен клас удивята. И като спъртек, бе. Сладък плод за децата. Вече бир на земята. Заповядайте. И се казва дай 5 лева. Аз не го казвам. Айде сега, батка. Ти скромна ли си? И други Айде, други. баба. Дай левче. Давай, батката, дай гърдината. Ай. Ама здраво, какво няма Здраво да на ти Турба. година. малко по-наляво там да се. Година. Здрава гърдина. Златен клас по земята. Сладък плод за децата. Вече мир на земята. Жива и здрава да Дай си. 5 лева. Здраво и ти. Айде, ела сега баба Ани Дай да 5 суровак. лева. Айде. Ела сега и баба Ани да суровакаш. Ела. Не, децата. За здраве. Нищо, мама. Айде, ще изсушиме. Ела сега и баба Ани да изсуровакаме. Айде. Айде, бабче. Айде, ела да те суровака детето. Да. Айде. Сурва година. Здрава гърбина. Златен глас по земята. Сладък плод за децата. Вечер мир на земята. Дай 5 лева. Не 5 лева ми дай, да. Аз не казвам. Дам да дадем тебе. Аз